И здравейте хора, аз съм Rafa Games и в момента снимам в Night PvP България. В този епизод не съм подготвил нищо специално, ще се развия още малко, ще направя нова къща вероятно и така. В миналия епизод не ви показах какво има в тези честове там, но сега ще ви покажа. Ето вече сме се заредили, значи в първия, който се зарежда на един ден. Фак. Как бъгна гадно. Въй, ужас. Еми, останахте разочаровани днес. Да. Сега какво ще правим? Да отчая холма. Дай. Тук нямам нищо. Тук ще живее с още някакъв, той го направи той. Ама тук ще направим една яка къща, предполагам, не знам. Това мисля да го махам. Нема кефи. Да видим тук какви глупости има. Трябва да се взема с някаква броня. Опа. Някаква рандом. Обаче меча. Така. Сега ми хрумна какво ще снимам между другото. Ще снимам малко PvP. Що да не? Fire resistant. Regeneration. Ще снимам малко PvP на спауна. Не. Така. Сега видим дали някой въобще ще сети, нали да каже. Вижте колко пъти са ни казали хи. Това е отделен въпрос. Извинявам се, но малко съм болен. Ей. Леко така българо-английски. Бронята ми не е много силно, обаче, ама карай. Да, в момента сме много между другото в сервера, сравнително много. Сега ще проверя. Лист. 13 човека сме. Виждате ги тест маняци. Така. Да изключвам флая, да не кажа после нещо главния, че съм флайвал. Да се намаля малко и чънковете в FPS-то. Така. Аз между другото тигам много малко в FPS 40 макс. То с нещо ми се прави. Аре. Я видим има ли някой долу. Охо, те ма чакат долу. Охо, вижте ги. Те стоят. Мръсниците долу искат да му убият. Обаче той аз се купя. Не, няма му буташ долу. Долу направо ще ме смачкат. Аре бе, какво се правиш бе? Аре бах ти страхливците. Аре бе, шматка. Ще ги тия долу, нещастници, никадърници. То съм трупа кил, бе. Няма лош. Чай. Аре, мършички.
Аз пък къде го метнах? Мега тъпия. О, сега долу май ще има ПВП. Бой. Бой. Смачкайте се, мърши. Да сляза ли, аре? Оха, айтъмчета. Вай, къв лакчек. Не. Не, ама килите. Не, what the fuck. Къв мазен кил. Маднеща. Не, сега скачам с кит. Кит Фатсер. Знам, че е слапа, но накарай. Пак да ви чествайте. Фак. Но ма дразня да ви. И тя мърши долу си деца. Аре бе. Добре бе. Сега от мене ще умреш бе. Пак от него ли умря? Вижте ги долу бе, това е много гадно. Аз ако скоча, те ще ма смъчка долу. Чай ще вися като Тарзан. Чики. Сега не мога да се изкача. С един лек, малко гадничко. Да, добре, двама на един. Бах, ти нечестните, човек. Аре, кому се прави, жена? Добре, вие виждате колко е честна битката в момента. Бах, ти маняците, човек. Направо ще ги убия, бе. И сега. Какво правите? Хил. Да, аз съм мъртъв вече. Те са пълни нещастници. Право ще ги прибия. Не знам кой ще прави. Охо. Днеска е ден на хабене на честове. На хабене на такива глупости. На брони. Тъй, че мисля да изхабя много брони. Сега скачам. Само да отида до холма, пък да взема легове. Ви тая работа няма знаете. Аз пък нямам флай. Да, аз тук съм фастър, между другото. Не знам дали сте забелязали. Скромната ни градинка тук. Казвам скромната ни, защото живея с един друг маняк. Баре бе, няма ли легове? Не, аз сега им скачам наистина тия всичките легове. Сега подбирам една мощна броня и им скачам. То виждате, аз за малко да ги убия, пък бях сам. Добре. Тук няма. Аре, поне нещичко. Нещо. Той меч ще го запаса сега. Добре, бе, защо няма нищо, е бедна държава. Много се дразня. Направо много се дразня. Сега взимам кит. Дабъл. Няма се занимавам с глупости. Кой има повече? Поне и хубав меч да имам. Ма то няма. Но, меч. 5000 меча имам. Пак няма нито един хубав. Охо!
Ей, сега направо ги разкатах. Ако има място, всякъде оставя. Пошенки някакви. Хелинг. Добре. Някакъв бък. Не знам защо. Не сега. Направо че ги разкатая. What? Добре. Аха. Аре, бе, как ме подмятат тия гадини мръсни. Те са с мега слабите брони, обаче са двама пък. Ня, ще ги бия. Виждате му долу живота как. Уха, той му е пада. Чай си вземам ябълката по нея и хората ни трябва да се закачат докато ядат. О, сега сме двама на един. Убили го е? Бой. Трябва да убия някой от тях двамата. Дай. И то се изяде тъпата ябълка. О, добре. Вече сме много. Кой би? Не знам. Не го предполагам. На мене ли? Добре, чай да века оста по нея. Чай века остая. Да, те маняци... Абе, ей, дай... Михо, ай да ви моите брони. То сме щупил бронята. Бързо, ай някаква каска. Не. Ей, добре. Доволен съм. Само да видя колко време е клипа. Добре. Има време още. Сега го спирам след малко. Сега ще се изгавря и ще изляза с кит юзър. Аре, манец. Къде сте тия мършички? Тя да не влязаха тук. Уха! Бързо бягай. Ай, меча си спуснах! Ха-ха! Въни! Айде! Чакай, му, чакай. Чай си изпието и бе. Да... Аз ще ги науча сега. Те два на един човек, мега тъпото. Опа. Тук ме гледа, маняк. Ти... той ще го убия, човек. Кой беше? Го е. Аре, мри бе. Опа. Вече съм професионален убиец, убих прасе.
Може да ми дадете идеи, между другото, отдолу за какво да правя, какво да снимам, ако искате нещо да питате за Майнкрафт. Като цяло може да питате и така. О, сега ще чупя едно яйце. Аз ще направя ли? Ай, да направя. Еми, това беше за този епизод. Ако имате нещо да питате, Вайтос Грозник, какво прави тук, бе? Бой. Ох. Бой. Arfo Games Killer. О. Така. Да си взема XP-то, което е твърде жизненно важно. И така. Абе, добре бе, защо се набутват? Опа, вече зомби моби. Аре по-бързо е. Еми, това ще е за този клип. Моля, абонирайте се, харесайте и не забравяйте на първия ми клип да си напишете отдолу никакъв Майнкрафт и евентуално скайпа, ако ви го нямам. Защото на 1 януари 2016 ще тегля 3 от коментиралите, които ще спечелят Minecraft премиум аккаунт. И до скоро!